За да може да стигнем до Орфеево изворче, трябва да минем през няколко етапа на развитие. Далечната 1986 година попаднах в училище да взема часове по музика 5-8 клас и директора, един слънчев следобед, казва, че трябва да отидеш на курс в ИПКО Стара Загора. ИПКО е Институт за преквалификация и квалификация на учители, а ние Хаско бяхме в регион Стара Загора. Там се запознах с Дочка Къшева. Тя беше ръководител на всички нас, които ходихме да правим преквалификация по музика. И така с Дочка тръгнахме да правим едни семинари, пътуващи семинари по различните области в България, като преди всичко участваме в открити уроци по музика, събеседване с това какво може повече се даде на децата, какво е доброто, което виждаме всички в даден колега, който води часа и така нататък. А в София, Централния институт за усъвършенстване на учители, там ръководител беше Галина Стоянова, професор Галина Стоянова. Там идваха колеги от северо-западна България и юго-западна България. Там също се срещнахме с много наши познати. Започнахме заедно да правим тези квалификации, като същевременно направихме няколко пътуващи семинара, като минахме през всички фолклорни области. На терен да съберем някоя песен, да нотираме някоя песен и след всички тези неща, които правихме из страната, започнахме да правим и фолклорни празници. Празниците бяха с празничен характер, нямаше конкурсен характер. Това бяха празници на духовността, бих казал. Образователни, в училище, извън училище, в читалища, да видим докъде са стигнали колегите, да разменим материал, нотен материал, идеи и така нататък. И така, при мен се зароди една идея, която предложих на колегите. Това беше вече 1994 година, към края на 1994 година. Бяхме на един семинар в село Старцево, това е община Златоград. Да създадем един национален фолклорен съюз. И решихме, ще бъде музикално фолклорен, защото там участваха и учителки, които не бяха със специалност фолклор. И съответно ние веднага предложихме като съпредседатели на Съюза да запишеме професор Галина Стоянова и главен асистент Дочка Къшева. Мен ме избраха за секретар и 2 члена имахме в първия управителен съвет. Трябва все пак да се спазват всички правила за създаване на една такава нестопанска организация. 1995 година, юни месец, мисля, че беше, сега пред себе се нямам датите, там някъде беше, когато в Хасковския окръжен съд регистрирахме това сдружение. И това беше една много добра идея да се почувства всеки един от нас, че принадлежи към някаква общност. На тези наши срещи Дочка Къшева покани и към нас се присъедини поета на Родопите Никола Гигов. То винаги имаше беседи с него, а той е един от изследователите на Орфеева в България, може би единствения, да казваш така. Хубаво звучи Национален музикално-фолклорен съюз, но нямате име. Дайте ви да го кръстим. И предложи името Орфеево изворче. Ние като съюз вече започнахме да продължим да правим тези детски фолклорни празници и в подкрепа на нашите колеги от различни региони. Те наканиха
и влизаме в програмата на Централния институт за усъвършенстване на учители, заедно с нашите съпредседателки и членове на Съюза, разбира се. Кой състав е добър, кой по-добър? В един момент се оказа, че имаме нужда от надпревара. По този начин се роди идеята да направим един конкурс. 2001 година решихме и стартира първия национален конкурс Орфеево изворче. Направихме го в София, Център за усъвършенстване на учители. Там беше първото издание. Второто издание, третото, тъй до четвъртото бяхме в София и винаги сме търсили спомъществователи и хора, които да подкрепят идеята, защото един конкурс не се организира лесно. Добре дошли на 19-то издание на най-утвърдения във времето и може би един от най-мащабните детски музикално-фолклорни конкурси в България. Искам така, докато пожелавам на добър час на всички участници и на журите, които ги очакваха изключително напрегната работа, особено в утрешния ден, да отбележим, че тази годишното 19-то издание бележи един своеобразен рекорд по броя на индивидуалните участници, както и въобще на участниците въобще. И от мен на добър час на всички участници. Нека това 19-то издание да остане в сърцата на всички, и на публика, и на участници, и всеки един да занесе по една малка искрица и радост от своето участие. На добър час! Доста години от педагогическата ми работа бяха свързани с Орфеево изворче, като съм водил там много деца от Националното музикално училище Любомир Пипков да участват и също с хора, които водя в музикалното училище, а пък с Съюза, Националния музикално-фолклорен съюз, който всъщност ръководи Орфеево изворче и го организира. С него ме свързва членство пак долу-горе от същото време, когато започнах да журирам по-редовно и тогава председател беше Дочка Къшева. Тя ме покани да вляза и като член на Националния музикално-фолклорен съюз, но никога пък не съм допускал, че в един момент ще стане така, че ще бъда избран за председател на Националния музикално-фолклорен съюз, за председател на управителния съвет. С Орфеево изворче всъщност ме свързват няколко години работа. Бях поканена преди, може би, 5 години от професор Георги Петков да стана член на журито на танцовите състави. И така ни се преплетоха моите професионални пътища и пътищата на Орфеево изворче. И започнах вече всяка година да бъда член на журито, да стана част от екипа, който организира формата. И така вече доста години, мисля, че изкарах почти 2 мандата като заместник-председател на Орфеевото изворче. Така че това си почти 7 години. В началото започнаме някъде към 300-400 деца, като всяка година се увеличаваха желаещите да се конкурират. А пък все пак, ако се върнем в 2001 година, все още нямахме компютри навсякъде, все още нямаше, да не говорим за интернет и имейли. Всичко ставаше по почтата, по телефона. Спомням се за 5-я и 6-я поредно изворче, как сме осъмвали в апартамента на Дочка. Сега ще дойда от Хасково, други ще дойдат от Сливен, от Плевен. Това да можеш да направиш график,
да можеш да отделиш заявките, пък да ги сложиш в съответната възрастова група, пък да се съобразиш кой, кога, къде, пък да приготвиш награден фонд, дипломи, грамоти, медали. То е невероятно трудна и сложна работа. Който не го е правил, той си мисли, че е просто така. Колко се разчита на правилна и добра организация, годините бяха много трудни, тъй като тогава Съюза се беше раздвоил, разцепил, мога да кажа. Голяма част от членската маса се преместиха в друг национален музикално-фолклорен съюз. Другия съюз също искаше да вземе името Орфеево изворче, което е пък на нашия съюз, но и той е създателя на Орфеево изворче. Трябваше да се измине един много дълъг и неприятен път по доказване в патентно ведомство и така нататък, на кого принадлежи Орфеево изворче, защото 2014 ме избраха. Първото изворче, което трябваше да организирам за конкурса, говоря, беше 2015 година. Тогава на 2 места имаше в България Орфеево изворче и хората се чудеха къде да отидат по-напред. Междувременно бяхме патентовали името Орфеево изворче. Лирата, която виждаме като наш символ по дипломи и грамоти, беше изработена от Елица Гигова, на Никола Гигов, дъщерята. Имахме не само името, но имахме и символите, които ни даваха самочувствие. Нямаше как да позволим това нещо да ни бъде отнето. Изведнъж се почувствах едва ли не съвсем сам с нас, двамата, да продължим, но сетих се тогава, че има много достойни мои бивши студенти, пък и настоящи, които се интересуват, радеят за фолклора и биха помогнали. Тогава се обърнах първо към Валерий Мацанов и Мария Димитрова, които са били част от фолк-джаз формацията на Нов Българския университет. И много бях щастлив, че те се отзваха, тъй като млади хора и технически добре подготвени дадоха би го казал, един нов старт, например, на платформата за заявките. До тогава нямаше конкурс, на който се подаваше по електронен път заявка за участие. Това нещо ни даде едно много голямо предимство пред другите конкурси, точно в такъв кризисен момент, в който очаквахме да имаме отлив на участници. До тогава всичко се изпращаше по почта в писмен вид с хартия. Сега ми е смешно, но наистина такива бяха времената, нямаше такива технологии напреднали. Това беше едното. Друго, много студенти идваха от Нов Български университет да провеждат своята практика, фотографии по всички зали, да снимат, тон режисьори да озвучават, да помагат с озвучаването на индивидуални изпълнители на хорове и така нататък, на танцовите състави, където пък се пуска музика и в общи линии, благодарение на Нов Български университет и на неговата подкрепа и като техника, може да се каже, че успяхме така да влияем една млада жива сила с много и нови идеи, които започнаха да се развиват все по-напред и по-напред. От Нов Български университет ползвахме и техника за импровизираното телевизионно студио, което създадохме по идея на Валерий Мацанов с още други мои бивши студенти, които дойдоха в началото да помогнат, където записвахме най-добрите участници, специална награда учредихме. Те изпращаха най-добрите от класираните, за да бъдат заснети в нашето импровизирано студио. Нещо, което беше ново. Никой конкурс не го правеше, тъй като да се направи клип на някое дете, това се струва пари. А пък при нас, в нашата доброволна организация, всичко ставаше абсолютно безвъзмездно, с много безсънни нощи за хората, които се трудиха. Валерий, Мария отначало. Националният музикално-фолклорен конкурс Орфеево изворче, освен че е от най-утвърдените в България, бих казал първия, който най-много се утвърди. Той винаги е имал уважението на Министерството на културата и при нас са били раздавани множество стипендии през годините. Само през моето председателство от 2014 година си спомня, когато станаха двете изворчета, когато се деляха и
трябваше да докажем, че нашето е легитимното Орфеево изворче. Тогава бяхме лишени от стипендиите първата година, докато се уточни за какво става дума. 2015 нито ние имахме стипендии, нито другото Орфеево изворче на другия младежкия фолклорен съюз. И това беше единственото време, в което нямахме, поради тези недоразумения, нямахме стипендии. През цялото останало време ние си раздаваме всяка година 18 стипендии по програмата на мерките за закрила на даровити деца. Това са 18 стипендии, в които включват всички народни инструменти, плюс акордеон. Успяхме да включим и акордеона, това беше новото. Освен тези 18 годишни стипендии, раздавахме и още 18 еднократни целеви помощи за обучение в майсторски класове и така нататък на деца, които са от по-малката възрастова група, тези, които са до 14 години. Така че може да се направи една сметка през годините, колко много стипендии, колко деца са усетили подкрепата на Министерството на културата, благодарение на организацията на Националния музикално-фолклорен съюз. Много трудоемка задача и в същото време много трудна, защото трябва да убедиш много хора, че трябва да свършат нещо важно и отговорно и то безвъзмездно да го направят. Ако имаше заплати да се плащат, да назначим някой, ще го задължим, ще го накажем, ще му намалим заплатата. А тук няма. Хората идват доброволно и трябва така да ги убедиш, да им се помолиш, те да свършат една работа. И наистина в началото ми беше трудно, тъй като имахме голям отлив и на хората, които преди това са помагали в цялата организация. Имаше и моменти, в които съм се притеснявал, че да не се стигне оня момент, в който започва един председател да управлява едва ли не еднолично, без да се съобразява с другите. Имало е такива моменти, в които наистина нямам време да свикам управителен съвет, да дам предложенията, новите неща, защото всичко се случва или в телефонен разговор, или много бързо трябва да се вземе веднага някакво адекватно решение, за да станат нещата по-добре и то организационни въпроси, не е някакви, то друго, всичко се знае как е по устав и се върви. Имало е такива моменти, в които си казвам, сега какво става, взех някакво решение. Сега, след това трябва да уведомя колегите от управителния съвет. Всъщност аз не съм работил само с управителния съвет, където последно бяхме 3, а с целият организационен екип на Орфеево изворче и винаги съм ги държал в течение, кога какво се случва, какво трябва да се направи, какви са етапите, какви са последованията в организацията, тъй като ако се прескочи някой етап, може да останем без стипендии на Министерството някоя година, може да не бъдем включени в културния календар на община Стара Загора, които са наши партньори, откакто Орфеево изворче е там толкова години. И аз и за това, когато се оттеглих и отказах третия мандат за председател, така обещах, че ще помагам, тъй като има наистина един преходен момент. Трябва да има и приемственост в новия управителен съвет и стария, както е работил. Затова с удоволствие ще помагаме за в бъдеще на Орфеево изворче, за конкурса, пък и на Съюза, за да може да нещата, освен приемственост, да тръгнат и по един нов начин, с новите младите хора, с новите идеи, с тяхната по-добра техническа подготовка даже. И това всъщност е една много голяма отговорност. Да се умееш това, което са направили хората преди теб, да го продължиш най-малкото, което е, и да го развиваш по някакъв начин. Така че мисля, че след първото издание, което направихме миналата година като председател, малко така самочувствието и увереността започват да се завръщат. Искрено се надявам, че преди всичко ще успея да продължа идеята на конкурса, а именно да се дава път на младите таланти на България, които да показват своите умения да пеят, да музицират, да танцуват и всъщност да ни прати нас по-богати. Надявам се да успеем да разширим обхвата на полето на действие на Орфеевото изворче. Миналата година за първи път направихме една кръгла маса, която мисля, че се получи доста интересна. И затова ми се иска да разширим полето на действие малко в тази посока.
Давам си ясната представа, че той не може да бъде такъв, какъвто е бил преди 20, 30, 50 години. Той се развива и той се, ако трябва да използвам съвременен език, той се апгрейдва. Спрямо от днешното така развитие на нещата в страната, но въпреки това ми се иска да го запазиме в един сравнително чист вариант, който да отговаря на стила и характера на българина. А на второ място това е любовта към децата и към младите хора, защото те пък са нашето бъдеще. И от нас самите зависи как ние ще им предадем фолклора, как те ще го усвоят и как те ще го изпълнят и предават след време, защото трябва да знаем, че от край време винаги българският фолклор се е предавал устно. И всъщност изключително важна е ролята на преподавателите, на педагозите, за това как децата ще приемат фолклора, как ще се наслаждават при неговото изпълнение. Така че за мен всъщност това са основните два стимула. Да запазиме фолклора в неговият чист вид и все повече млади хора да бъдат запленени от красотата на българския фолклор и да го изпълняват и всъщност да го прославят навсякъде. Не спирайте запис, това е заради мен. Много силно пееш. И си изведнъж гласът ти става толкова по-силно всички останали, че трябва да пръстра от микрофоната. Без да спираме запис, идеално сме. Момент, пълна тишина. Мисля, че фолклора ще вземам едно огромно място в живота ми, защото искам да продължа да се развивам и да го предам и на други поколения. Това е нашето минало, но също така трябва да е нашето настояще и бъдеще. Мисля, че трудностите се коренят в народопсихологията на българите и много често се получава през годините, че всъщност до последните 2-3 дена, буквално до затварянето на времето за кандидатстване, всички изчакват до последния момент и всъщност това са такива технически трудности, които, слава Богу, благодарение на прекрасния екип, с който работиме в Съюза, нещата наистина успяваме да отреагираме на време. Разбира се, и с помощта на съорганизаторите от страна на община Стара Загора, които също ни подкрепят, помагат ни с зали, в случай с младежкия дом. Изключително много трябва да благодарим и на колегите от читалището Свети Климент Охридски, където всъщност провеждаме нашият конкурс, защото без тяхната помощ нещата щяха да са още по-трудни. Това, което не можа да се случи, сега се сещаме, заради пандемията от ковида, едно голямо празненство. Бяхме планували един хубав юбилей на 20 годишната на конкурса Орфеево Изворче и 25 години на Националния музикално-фолклорен съюз. Нещо грандиозно бяхме замислили с целия екип, но ето пандемията осуети това нещо и това ме тежи. Това е, което не може да се случи, но то не зависеше от мен. Това е съвсем обективна световна причина. В целия свят се провалиха толкова много неща. Слава Богу, след това започнахме и продължихме работата още по време на пандемията, преди да привърши, и то благодарение на регионалния исторически музей в лицето на господин Калчев, който ни приюти точно по време на пандемията, тъй като трябваха ни зали с големи разстояния, една от друга с отстояния. Не беше възможно да ползваме, защото в Стара Загора са и големи разстоянията от читалището, горе ползвахме и други зали там на театъра и така нататък. И благодаря много на регионалния исторически музей за тяхното сътрудничество, на господин Калчев и Мира, която много ни съдейства през цялото време. По-късно тя влезе и в нашата организация, започна да ни помага при провеждането и на следващите конкурси, които вече не бяха само в музея, си ги върнахме после пак в читалището. Орфеево Изворче е един от най-авторитетните и най-утвърдени музикално-фолклорни конкурси в България. Пак казвам, той е един от първите и някога, преди
в началото, още когато Орфеево Изворче започна своята дейност като конкурс, смятахме за единствения конкурс, на който може човек да заведе децата си, където те могат да бъдат стимулирани и с стипендии, и с кихулене, но за тях беше голяма чест и удоволствие да се състезават с своите връстници от цяла България, тъй като винаги е имало там много добри изпълнители деца, които в момента са и известни и певци, и диригенти, вече пораснали. За мен е мисия. Мисия да дадеме път на младите таланти на България да се изявяват. Мисия да продължава развитието и така запазването на българските фолклорни традиции и обич към всичко българско. Орфеево Изворче е моят живот.